Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Да съм жива и здрава. И да стана бабе. Мерси, мамо. Ами, аз ще започна да режа това текст. Без проект. Като съм. Трета част ти. Нищо ли? Не съм с колата. Сега ти на рожден ден си. Трета чаша ракия. Добре, иде, какво толкова? Съпозия си, мамо. Като сме си у нас, какво? Дай да се наливам. Глупости, как ще наливаме? Само трета чаша е. Господи, умръзна ми. Ма, какво ти умръзна? Умръзна ми да се наливаш. Ма не се наливам, трета чаша е само да съм спил цяла бутилка. А ти изпи една бутилка, добре? Ма, що да не спира? Дъщеря те слуша, бе, не те ли е срам, бе? Ма, тя не е дъщеря. И какво ти гледа се ранията? Ма не ми е се рания, бе. Не ти се рания друг път, пресели стара ракия, 5 пъти ти Ма, казвам. дай ракията тука. Пияница тона. Ма, моля ти са, пияница, не помниш къде се запознахме, моля. Къде сме се запознали? Ти не помниш къде сме се запознали. Не помниш кога ни е годишната, нищо не помниш. Ма, моля ти, как да не помниш? Не ми се моли. Ма, като цигари се изчезна, бе! Ми ще изчезна! Умръзна ли се да вече с тебе? Бе, говори! 20 години! И за 20 години какво получих? Какво получих? Каквото искаш получи! Какво? Айде кажи ми, какво съм получил? Кажи. Дете да имаме! Какво имаме? Кажи, дете имаме! Кога виждаш дъщеря си една? Виждаш! На колко години става? Къде учи? Веднъж интересува ли се какво прави дъщеря ти? Какво иска дъщеря ти? Че иска да стане балерина, знаеш ли? Да, колко струват уроците, знаеш ли? Знаеш само да пиеш! Как ще пия? Да не знам! Си пияница да ме наричаш! Не! Какво те нарича? Ма аз съм пияница, вижда! Какво си? Какво си? Какво съвсем спокойно си пия? Спокойно, как се пие? Йома, какво се смееш? Ти да се смя! Тя не се смея, ти не се намираш как смешна! Умръзна. Умръзна ми! Като ли ти харесва, ето вратата изчезва. Къдва си. Не, айде, чао! Чао! Чао, не! Чао! Айде! Амано ти! Жени! Само целини и прави тук.